Нашият специален гост днес е бил върху кон, върху слон, като клоун. Така, виждали сме го и в различни образи на манежа, и в много и други различни образи. Всъщност той е завършил предучилищна педагогика и основно е популярен като водещ, журналист, шоумен и певец. Почти 30 години е отдал на телевизията, над 20 на пеенето и още много на цирка и на приятелите си. Сега, когато в началото на годината навърши 50, се оказва щастлив с всичките любови, но и малко тъжен. При нас е едно момче на 50, Драго Драганов. Здравей! Чичо, Драго, здрасти! Сашко! Сашко има право да ме нарича Чичо, а по-точно да ме нарича Вуйчо. Да. Защото неговият Вуйчо е най-добрият ми приятел от ученическите години и го познавам от преди да се роди. Още когато беше в красивия малък корем на майка ти, защото никой не предполагаше, че от толкова малко коремче на красивото кате ще се роди такъв. Ема сега аз съм бил 2200 мъничък, така че е било оправдано. Добре. Сега, защо разбирам с известен страх и притеснение идваш в нашото студио? Ние сме те поканили с най-добри намерения да ни гостуваш. Аз идвам с ужас на това място. С огромно удоволствие в вашето студио, но преди изобщо да я има BTV, тук на това място, точно тук се намираше зала 12 на НДК, малко по-нататък в тази посока, да, така наречената топла връзка. Там си още. Бях поканен на едно уникално мероприятие, да бъда водещ, разбира се, една сватба на социално слаби двойки. Кум на двойките ще да е тогавашния кмет на София Стефан Софиянски, аз церемониал майстор на сватбено тържество, облечен с фрак, с папионка, готов с нетърпение. Буквално минути преди да започне церемонията, решавам да отида до туалетната. Сега, по коридора, нагоре, по онези стръмните стълбички, се стига до едни три туалетни, влизам в крайната, затварям вратата и в момента, в който я затварям, осъзнавам, че вратата е без дръжка. А вратите на туалетните в НДК, уважаеми зрители, са ето толкова дебели. Няма разбиване. Започвам плахо да чукам на вратата, да кажам, има ли някой? Няма никой, въобще никой не ми отговаря. Почвам да блъскам, почвам да ритам с крак, опитам се по някакъв начин да отворя, само че тя отвътре навън не може да се отвори. Още повече, аз нямам да, категорично не мога да се справя. Почвам да се дъра с пълно гърло, защото вече изпадам и в паника. Представи си ситуацията. Не знам, стори ми се цяла вечност. При всички случаи било повече от около близо половин час, защото хората са ме търсили чакат, от начало. Чакат, да, те чакали. Казва, че дойде, тука, тука беше. Там, да. Тука беше, видяхме го. Да. Докато дядото на една от булките и той, горкички, е решил да отиде до туалетната и чува моите отчаяни вопли. Слиза и казва, горе става нещо. Горе става нещо. Някой вика и моли за да спасим Драго. Така, да. Трима души едва разбиха вратата. Но успях да се овладея и забърса под тази. Поведох слабата, да. Така че винаги идвам с ужас на това място, да, и никога не ходя до туалетната. Не, ще ти кажем една туалетна с дръжка. Спокойно, ако не ще наложи. Да не се заключи. Ние имаме подарък за теб, защото все пак ти беше юбиляр. Може да е на патерица, но... Може да е на патерица, но ето това е първия за теб. Първата част на подаръка. Това е шоколадов микрофон, направен. Златен за разкош, специално за теб. Ювелирна изработка. Сашенце, толкова ти благодаря. Гледай, какво става. Деси, много ви благодаря, бе, милички. Ма как бе, нали ти обичаш да пееш, обичаш хора, да си изявяваш, обичаш да говориш. Аз искам да ви кажа, че това, всъщност, сега, говорим си, освен от моите наистина най-близки приятели. Това са Тонката Димитрова, Катето и Здравко, Маринка и Мути, които ми подариха вече подаръците си за рождения ден. Аз не съм получил подарък от никой, защото не съм си празнувал рождение. Mm-hmm. Реших да отложа купона до време, в което ще бъдат отворени не само градините, не само тайните заведения, а и въобще заведенията, за да мога да събера наистина всичките си приятели за този, мисля, че почтен юбилей. Така че това е уникален подарък. Ето, заповядай и дневници и делници на Татяна Лолова. Ти си мислиш, че е така, ще се разминеш, а, Войче? Хора, знаете ли защо поемам тази книга с много тъга? Първо, на мен ми е много тъжно за Таня. Мъчно ми е като за много близък човек. И мисля, че милиони българи чувстваха Таня през екрана като част от своето семейство. В тази книга има разказ за последният спектакъл в Софийския държавен цирк, спектакъла Мокър от дъжд не се бои, част от който беше голямата Таня. Нещо повече, тя беше поела предизвикателството върху раменете на един акробат от световно известната трупа Цекови да мине по високо издигната тел, високо опъната тел. Нещо, на което много малко артисти биха се решили.
Когато... Мога ли да разкажа? Искаме за мен с Таня е свързан голяма част... Не знам дали знаете, че Таня беше гост в първото... Няма как да си спомнят, да. Вие сте мънички. В първото предаване чай. Така ли? Да, Таня беше, гост на всичките ми възможни първи предавания. Таня беше първият гост и в БНТ на 60. И когато трябваше да излъчим повторение на предаването в деня на нейната кончина, нещо през целия ден ме стягаше за гърлото. Не искам да повярвам, че пред мен тази жена е застанала за първи път, за последен път в живота си за едно пространно интервю в Българската национална телевизия, която е подарила толкова много звездни минути. Е подарила толкова минути, звездни минути с нея на зрителите си. Та, когато припомних на Таня, преди да се появи книгата, тази случка, я поканих в един документален филм, който направих за цирка, да я разкаже. Тя отключи съзнанието си не просто за спомени и ги подреди, разказа ги по най-красиво възможния начин, но и каза толкова силни думи за цирка. Какво каза? Тя се обърна право към камерата, погледна и каза: ей ти, който си позволяваш да обиждаш цирка, не дей, защото така обиждаш себе си. Цирка е нещо велико. На мен ми се искаше тези думи да стигнат до сърцата на всички циркови артисти в България. На всички хора, които уважават това велико изкуство. До всички, които понякога си позволяват неволно да използват думата цирк като сравнение за нещо недостойно, нещо непочтено, да нещо грозно. Да казва цирка, че ходи в цирка и така. Които използват подобни отвратителни сравнения. И ще бъда благодарен до сетния си дъх на Таня за любовта към цирка, за уважението към мен, защото тя се отнасяше към мен с някакси майчина обич, с някаква покровителска обич. Винаги помнише, че ми е академи, ми го напомняше при срещите ни. Никога не е отказвала, когато съм я молил за участие в едно или в друго предаване. Като каза академ... Дори това да е било съвсем, съвсем за кратко. Ти много самия... благодаря. Принципно, смяташ ли, че си късметлия в този живот? Да. Ако си използвал 50-та си годишнина, да си правиш някаква форма на равносметка? Не, равносметка не съм си правил. Аз не обичам равносметките, не обичам да се обръщам назад и категорично не съжалявам за нищо, за нито един избор. Категорично, веднага заявявам, всичко бих повторил абсолютно по същия начин. А защо казваш тогава за себе си, че си лут и глупав? Ще ти кажа защо съм и лут и защо съм глупав, но съм късметлия. Роден съм по щастлива звезда. Всичко, което ми се случи, нямаше да бъде възможно, ако се бях родил по-късно. Родил съм се в точният момент, в точното време, на точното място. Това, което се случи с попадането ми в телевизията, абсолютно случайно, също беше в точното време, на точното място. Кариерата ми започна по-рано от кариерата на всичките ми останали връстници. Аз ги изпреварих и изпечелих, защото днес в това море от телевизии, предавания в този калабълък от телевизионни водещи, аз никога нямаше да бъда забелязан по начина, по който тези, които ме харесват и тези, които ме ненавиждат, ме забелязват вече 30 години. Защо съм луд? Луд съм, защото нямам нищо в джобовете. В най-буквалния смисъл. Аз не се пестя и не пестя. Живея сякаш няма да има утре. И така от както се помня. Глупав съм, защото дори най-лудите имат нещо скрито в задния си джоб, нещо, което биха могли да извадят и да ударят като кост на масата, когато все пак животът им тегли една черта. Направих къща, от която нямам ключ. Подарих толкова много любов на хора, които изобщо не са имали нужда от нея. Така че... Как къща без ключ? Дълга история. Ето за това съм глупав. А иначе тази лудост, с която не спирам да живея, харесвам у себе си. И мисля, че точно тази лудост е причина все някой да ме обича приятелски. Все някой, казваш, това създава усещането, че това не са много хора. Не са много хора. Смяташ, че... Аз много безразсъдно допусках до себе си едва ли не всеки. Абсолютно всеки срещнат на пътя, аз възприемах като най-близкия си приятел. Бях готов да изповядам душата си, да споделя неща, които защо го не правиш, са за споделяне. Дори ето, виждаш ли сега, като рефлекс казвам някакви неща, без да съм ги премислял. А защо го правиш? Защото това? Съм такъв, защото Господ ме е създал добронамерен, добросърдечен, открит, безконечно и безкрайно. И доверчив. Добре, аз ужасно. Сега предлагам да дадем думата на един човек, който според това, което ние знаем, е в списъка на добрите ти приятели. Я да чуем. Thank you.
Здравей, Драго, здравейте на целият екип. Много мога да говоря, много. Драго е един от най-интелигентните ми и най-готини приятели, които са оцеляли през всичките тези тежки години на промени в характерите, смяната на в професионален план и израстването в живота ни, и аз се гордея с това наше приятелство. Ние имаме незабравими моменти и, честно казано, малко е трудно даже да избере човек кое точно да разкаже и с кое да зарадвам Драго, тъй като аз съм изключително весел, животът ми е изключително шарен, дори харесвам шарените дрехи, нали? Целият живот на Борислав и на Драго всъщност е изпълнен с много усмивки. Ще си позволя само да спомена една весела история, когато с Драго бяхме в един град над Стара Загора, даже не помня как се казваше града, и когато вечерта, след бурна вечер, ахо-ихо, толкова много сме се смяли, ние с него влизаме и излизаме от една в друга роля, ставайки сутринта, правейки си кафе, собственика всъщност на тази къща за гости, в която бяхме отседнали, дойде да ни попита какво сме снимали, нали, кое предаване сме снимали, защото според него ние сме били с скрити камери и сме си направили всъщност някакво предаване. Не, това е нашият живот. Нашият живот е един много, много просторен, много широк, много красив сериал, в който, да, има и отрицателни герои, но те много бързо изчезват. Защото Драго е изключително интелигентен, аз изключително много се гордея с това, което той е направил за българска национална телевизия, за българското цирково изкуство. И всъщност, с ръка на сърцето мога да кажа, че се гордея за това, че той е мой приятел. И мога да го нарека като такъв. Обичам те, Драго. Обичам Бони. С Бони наистина сме част от една много малка, но много сплотена, много вярна приятелска компания. Преживели сме какво ли не. Много сме се смяли. Той е прав. Много силно сме се смяли и сме имали наистина неповторими емоции. Но и много сериозно сме потъвали в спорове, в размисли. Той е един от най... как да ти кажа? Най... директните хора, които познавам. Хората, които без никакви заобикалки ще ти каже, когато грешиш, дори съвсем наскоро аз имах повод да му се разсърдя, защото даде ми един непотърсен от мен, непоискан от мен съвет и знаеш ли, така, сякаш ме разтресе, сякаш ме взе, буквално, в буквалния смисъл на думата с ръцете си и ме разтресе, върна ме в реалността, а когато ни върнат в реалността, може да е болезнен. Ние понякога, да, изпитваме болка. И какво беше? Болка. Или е много лично? Много лично е. Свързано е с последните взаимоотношения, интимни, които има. Ага. Тоест, очевидно ти е посочил с пръст. Не е за теб мястото там. Връщай се. Добре. Добре, сега ти... Говорихме за годините, които са минали вече. Разбира се, продължим да говорим за тях, защото те са случили доста неща. Искам да ми разкажеш след малко обаче, седи ли ти горчевина в теб, че не стана професионален актьор? Сега или след малко? След малко. След малко. Нещо, което винаги си искал да бъдеш. Освен това ще разберем от едни хора, които твърдят, че си много критичен. Така ли е наистина и за какво точно? Критикуваш. Ето ни отново в компанията на Драго Драганов, който в началото на годината навърши 50 години, юбилей. Стига си го повтарял, но да съм ги навършил, защото не е минал купона. Когато мине купона, тогава. Тогава ще го... Тогава. До края на годината има време. Така и си говорихме, разбира се, за живота и за нещата в него и стигнахме до въпроса. Защо, Драго, ти не стана актьор, твоя голяма мечта, и съжаляваш ли дълбоко за това? Изобщо не съжалявам. Щях да бъда много бездарен актьор. Защо? Чакай, да почнем от начало. Да бъда много еднопланов актьор. Щях да бъда невъзпитан, недисциплиниран актьор, защото предпочитам винаги да режисирам сам себе си, наместо да се оставя в ръцете на някой друг.
който да го направи. Не виждам никаква перспектива в така наречения си актьорски талант. Как започва тази авантюра за теб? О, тя започва в ранното детство. Ти много добре... Не, ти, не, аз съм ти чувал си спомняш вече едни по-звездни наши мигове с истинският ти Войчо и с останалите ни съученици. В 138 училище, Гагарин, където учех, имах много активна художествена самодейност. Но ако бях продължил нататък с кариерата, ще си остана на това ниво. И знаеш ли, давам си сметка, аз кандидатствах за първи път в надвис, когато свои клас, тогава Витис, когато свои класове избираха най-великите. Стефан Данилов и Крикора Зарян. Щом и двамата... Светла им памет и на двамата. Ме оставиха на второ място под чертата, защото аз стигнах до последния кръг и останах втори под чертата в списъка на приетите. Значи все пак е имало зрънцето на съмнението, че този ярък, интересен, красив тогава младеж, това е преди 30 и колко години, 35 години човек, давам си сметка, че те са прозряли, че ми трябва още малко. А това още малко ми го даде телевизията, защото на екрана на телевизията аз изиграх много образи. Много хора, които не ме познават лично, живеят с мисълта, че аз съм 100% този същия Драго, който те помнят от предаването Чай. Да, ама не. Или когато този същия Драго започна да се променя, да трупа впечатление от общуването си с различни хора, той стана друг и не пожела да играе роля. Затова и се отказах на време, според мен, от... Кажи сега за ония шамар, дето Войчо ми ти е бил. Е! По кой повод? По кой повод това? Това е сценичен шамар. Това е, защото Войчо ти беше, винаги е бил много по-органичен от мен. Виж, аз съм се чудил, защо той не се отдаде на актьорска кариера, защото беше, аз играех, докато Сашо беше органичен. Имахме коронен това номер, по както на... се казва. По време на ученическите ни години и самодейността. Коронен номер. Играеха две чистачки, които щяха да се явяват на конкурс. И преди да влязат пред изпитната комисия, преговаряха въпросите с двете си метли. Разбира се, бяхме дегизирани с тъмносини манти, с перуки, аз руса, той с черна. И имаше един момент, в който той трябваше да се подразни на моето тотална глупост. Как така, малко животно с три букви, аз казвам, че е таралеш. Да. Малко животно с три букви. Да. Да. И трябваше да ме бутне. Само, че вместо да ме бутне, както всеки път правеше, той ми залепи един, ама, такъв шамар. Толкова не театрален шамар. А това вече е на перформанс. Пред публиката. Пред публиката. Че моята руса перука буквално отлетя. Тук за мен... И лъсна голата истина. Да, лъсна голата истина. Падна бяло петно. Актьорски термин. Само, че органичният Войчо на Сашко, Сашо каза: я, ма ти не си била руса. И продължи нататък с текста на скетча. Все едно нищо не беше се случило. Браво, Войчо. Затова, ако някой от нас двамата трябва да съжалява, че не е станал актьор, то трябва да съжалява истинският ти Войчо. А не доведеният ти Войчо. Не доведеният ти Войчо. Добре, не знам колко си го критикувал ти твоя Сашо тогава за цялата тази изцепка, но сега искам аз да разберем и ние, и нашите зрители, защо едни хора, които те познават изключително добре, твърдят, че ти си изключително критичен. Я да видим. Да, чак досадно критичен, я да видим. Честит юбилей, скъпи Драго! Честит юбилей, скъпи Драго, обичам те, обичаме те. Да си жив и здрав, все така креативен. Все толкова сладък по телевизията. И с толкова готин след приятелите да, си. Да, наистина. Ти си един професионален приятел. Това е едно нещо много важно и много се търси през днешните дни. И много голям дефицит. Ти си професионален приятел. Друг. Най-добрият водещ и най-красиво умеещия говорещ човек. И най-важното. Много критичен. Много критичен. Само критичен? Казах, много креативен. Ние се радваме, когато той ни направи забележка за нещо. А когато ни похвали... Да, сега, няма по-красиво изразяващ се човек от Драго. И по-точен, по-точен преценка. Аз с толкова красиви думи до сега никой... Стига, много го хвалим. Моя живот си ти, завинаги, с моя любов.
един час оставай тук. Нещо нюхтюрно. Както звучи едно нюхтюрно. Дама да бъдем с теб. Тиха звука звук. Честите ми, лей! Ма-ма-ма-ма! Даже се сетих, Филип Киркоров, кога сте ги хванали. Да те поздравяват с песни с любов, е много да, приятно. Много близки приятели. На Филип дълбок поклон, разбира се, за приятелството в годините. И за това... професионален приятел. Да, защото е много важно да имаш професионални приятели, хора, които ще дадат професионално правилните съвети, които ще те приемат като равен с тях и ще ти се доверяват и ще изслушват мнението ти. Когато ти го казва една истинска световна звезда, това струва колкото този златен микрофон, но не от шоколад, а от чисто злато. А разговорите ни с Катя и с Здравко са жива връзка в 24 часа. Защо критичен? Защото аз мога да забележа чорапите на Сашко и да звъна на Катя веднага по телефона, за да ги изкоментираме. Да. Коментираме всеки един детайл от телевизионната програма, която ни вълнува, тъй като ние имаме своя собствена телевизионна програма, прескачайки по многото канали. Разбира се, че сме критични на първо място към себе си. И за да сме толкова дълги години близо, заедно един до друг, и в делник, и в празник, значи сме и истински един към друг. Значи сме безкрайно откровени. Затова и Здравко каза. Аз имам невероятен шанс. Представи си едно дете, което е отраснало пред грамофона, пред един огромен радиошкаф, в който в много-много ранните си, на 3-4 години, аз се научих да сменям плочите. И внимателно да поставям игличката, да. Поемайки ей така хубавата българска музика, мелодичната българска музика, вълшебните стихове на най-големите български поети. Разбира се, че да се срещна с Бетти Тон беше моя мечта. Да се запозная с тях, да станем приятели, сбъдната мечта. Но да пиша текстове за песни на Бетти Тон и те вече да станат близо 8, още малко и ще издадем цял албум Бетти Тон. Пеят стиховете на Драгомир Драган. Браво! Ти казваш много критична към себе си, колко си критичен и за какво най-много си се критикувал? За войната с килограмите се критикувам най-много. Ма какъв е този проблем с тихо? Не мой! Не мой. Явно е проблем на някой друг, защото за мен обикновено хейтът е в две направления. И едното от двете е битката ми с килограмите. Признавам си, че аз всъщност не водя битка с килограмите. Аз имам моменти, в които се мотивирам да изглеждам както ми се иска, за когото ми се иска. И моменти, в които това престава да има значение, защото други много по-важни мисли и чувстваме владеят. И за един артист. Не е важно, сега дали... на какъв етап си? Сега съм на етап презареждане. Чакам отново да отворят фитнесите, защото една година аз не обичам такива скрити покрити неща. Освен това, за мен е тренировка. Аз правя само кардио по един час, два пъти в седмицата, но след това задължително си правя масаж, задължително ходя на сауна, парна баня, плувам. Така че за мен това е един комплекс 3-4 часа, два пъти седмично след обед, който от една година, уви, не мога да си позволявам по начина, по който си го позволявах преди. Много ме изненада това, което каза, от което остана с впечатлението, че си чувствителен към критика и към хейт. Тоест към незадължително конструктивна критика след толкова чувствителен години. Чувствителен не е вярната дума. Аз не мога се начудя, аз не мога се начудя на хора, които трайно, изпитвайки неприязан към мен или към когото и да е, не спират да следят изявите му. Не спират да ги коментират. Не спират изобщо да обръщат внимание на този. Това се преди нарича години, hate watching. Да. Преди години ми зададоха въпроса какво мисля за... без значение за кого. И аз казах, не мисля. Аз не мисля за тези, които не ме интересуват. Аз не се вълнувам от това какво правят те в живота си и в живота на другите. Последната ни среща с Филип беше в първите си минути инкогнито, защото той дойде в България само и само за да се срещне с Катя и с Здравко, за да могат да седнат очи в очи и да си кажат някои премълчани думи. И успя да го съчетае с събитие, свързано с предстоящата Евровизия. Но когато се видяхме само ние четиримата и разбира се си публикувахме снимки от това, последва отново вълна на хейт. За мен необяснима, защото ако наистина аз не се интересувам от група хора или от един от хората в тази група, аз чисто и просто не бих отворил
за да видя какво се е случило с тях. Какво те натъжава, Войчо, най-много в тия приказки? Защото липсата на всякаква толерантност между хората, която ескалира все повече и повече и заплашва да разруши все по-крехките устои на обществото. И на демокрацията. Съвсем скоро. Демокрацията, демокрацията най-вече, защото основният принцип много да е важно да живееш така, че да не засягаш останалите. А все по-често и все по-често ставам аз лично свидетел на открита грубост, на открито изразяване на неприязан, което е въпрос на лошо възпитание, на ниска култура. А как така не си натрупал мазоли по тази тема в годините? Които да те предпазват. Човек не обръгва ли? Зависи за какво. Има неща, за които съм натрупал. Абсолютно съм натрупал мазоли и наистина. Но пак ти казвам, по-скоро не мога да се начудя да, на тези хора. А повод на хейт ли е било, Войчо? Преди две години видяхме един пост, си припомнихме във Фейсбук, в който ти пише, че си празен. Това е отдавна, да, ама какъв период от живота? Войче, знаеш ли, има моменти, в които осъзнаваш, че не си сам. Ето, с Катя и с Здравко и с Тони, ние говорим само за... Много често говорим за това. Аз не съм сам. Аз имам своите приятели. Аз имам работата си. И когато няма пандемия, имам още повече работа. Защото много пътувам, много така, изявявам се в какви ли не сфери. Но когато си сам и нямаш до себе си някой, който да те обича по оня другия начин, ти си сякаш... Любовта ти липсва. Празен. Ами тя... А как ту, стана така в живота идва, да не откриеш любовта? Отива. Е, това не разбрах. Ама успокоявам каква е? Успокоявам се единствено и само с това, че не можеш да имаш всичко. Не можеш да имаш всичко. Войде. Цялото щастие. Цялото щастие не може. И все пак човек като теб, който е общителен и умен и готин и проче, не може да намери любовта. Къде е проблема? Защото я търся не там, където тя може би живее. Моята. Тази любов, която на мен ми е отредена. Аз я търся на съвсем други места. Търся в грешните хора, търся в абсолютно грешните измерения. Аз бъркам, безумно бъркам страстта с любовта, а те нямат нищо общо, защото страстта изтива. Осъзнаваш, че някой е с теб поради съвсем различни подбуди от това, защото емоционалните хора са така. Ти, бъркат страстта с обичта. Емоционалните хора са така, бъркат страстта с обичта и трудно се ориентират в това движение. Добре. Е. Но добре, че са критичните Катя и Здравко, защото те, между другото, за разлика от Бони, който рядко го прави, и останалите ме, те много често ме критикуват. Ние взаимно се критикуваме. От една страна за творчески стъпки и професионални, от друга страна, разбира се, и за неща в личните си взаимоотношения. Те са ми... в истинския смисъл на думата коректив. Моята сутрин започва. Знаеш, аз още докато съм в леглото, набирам телефона да чуя Тони Димитрова. Ало, коте, ко прави? Ами сега станах, още не съм си направила кафе. Ми аз па си направих кафе, ама сега съм се върнал в леглото. Тоест, всяка секстотна отклонение от нормалното и правилното го усещам чрез приятелите. Затова живея много, много спокойно и убеден, че това е моят път. Добре, аз продавам сега да видим спокойно ли се работи с Драго Драганов. От не. Един, не. Добре. Не се работи спокойно аз. Леле, а да само... Да почерпим от източник. Само не истината. Е, сега ще видиш. Екипа на Чай беше много луд, много ненормален. Всички бяха луди по свой начин и непрекъснато се слушваха някакви смешни неща. Драго винаги си пишеше, си измисляше по-скоро първия анонс, въвеждащия анонс на предаването и ние сценаристите под негова диктовка го записвахме в сценария, след което целият сценарий го дописвахме ние с въпроси и всичко за гостите, тъй като Драго е човек, който много държи на реда и на аутокюто, и на сценария, и не може без да има сценарий, който да е много грамотно написан, без разместени букви, без запетайки и така нататък. Но първи анонс си го диктуваше той сам, измисляше си го. В събота сутрин се събирахме екипа от сценаристи и той идваше, ако беше в добро настроение, си го измисляше много бързо и си тръгваше и ни оставяше да пишем сценария сами, останалия. И един път ми каза,
преси ще продиктувам тук, ще разкажа моя въвеждащ анонс за това предаване, което предстои. Обаче искам, ако може, да ми напишеш малко повече прилагателни пред думите. Аз съм как драго, как така да ти напиша прилагателни пред думите. Спомням си, че бяха на гости Боби Михайлов и Мария Петрова и той ми каза, ми ето така, аз ще разкажа историята на Боби Михайлов и Мария Петрова и ще кажа, че те са се срещнали и се запознали и тяхната още първа среща е била много пламенна и чувствена. И ти ще добавиш, крехката като порцелан Мария Петрова се среща с силния Боби Михайлов и между тях пламва истинска любов. И умряхме от смях, защото това с прилагателните, той наистина всъщност много държеше на прилагателните, беше голям смях и всеки път се чудех откъде да му измислям нови и нови прилагателни. Непрекъснато не му харесваше нещо в сценария, беше адски критичен. И идваше рано сутрин преди ефира в гримьорната, искаше да види и да прочете целия сценарий, да мине с редактора и с нас сценаристите по самия сценарий и всъщност казваше, о не, в никакъв случай, това няма да го прочета, това не съм аз, това въобще не ми отива аз да го кажа, след което отиваше в ефир. Прочиташе абсолютно всичко, както му е написано, усмихваше се и пожелаваше на зрителите приятна събота и неделя. Искам да пожелая на Драго за неговата 50 годишнина да е винаги така духовит, ентусиазиран, да черпи енергия, да намира сили, да бъде оригинален, защото едно време това му беше запазена марка в това, което прави за телевизионния екран, да се извади от клишето, ако може, защото клишето не му прави добра услуга и да направи второ, още по-добро издание на чай. Ако трябва да избера само едно прилагателно за Пресли, ще кажа умна и ще го повторя 1000 пъти. Това е един от най-умните хора, които познавам и наистина съм чувствал опора в хората, с които тогава заедно правихме предаването и го казвам абсолютно без всякаква поза. Имаше и ситуация, която аз мислих, че тя ще припомни и то не веднъж. Ситуация, в която пристигайки в неделната сутрин кисел от нещо, аз буквално взимах сценария, скъсвах го на две, хвърлях листата и влизах в ефир, тогава 3-часов ефир в единствената за онова време телевизия, импровизирайки на 100% бланковете, а екипът в студиото се опитваше да предусети реакцията какво ми и това пуск? Какво ще последва, за да мога да пусна съответно видео или анонс за видеоставка за си правил анонс такива неща. За госта. Да, и аз съм Браво, ние не сме правили още такива неща, трябва да пробваме. Колко сме възпитани. Да, но сега ще ти кажа какво ми припомниха Иван и Андрей, които дойдоха за репортери в предаването Чай. О, какво? Големите Иван и Андрей. След първото предаване, в което беше излъчен техният репортаж, те дошли в понеделник на нашата традиционна сбирка с екипа. Летучка. Да. Те помниха моите крясъци така и степента, в която аз съм бил озверял от нещо, случило се в предаването. Защото наистина Пресли е права. За мен детайла има понякога много по-голямо значение от цялото. И толкова силно съм ударил по масата, за да кажа, че така няма да продължава, че тия две момчета си казва, аха, това щом за такова дребно нещо, така удря по масата. Вика, я да тръгвам. Я ни да тръгваме и живота. Така се случи, че се разминахме. Те се озоваха тук, за да правят... С част от техния късмет е бил, че ти си пропил по масата. Едно, защото ако се бяхте разбрали, историята ще е различна. Също най-ярките предавания в телевизионната история, сблъсък и така нататък. И така нататък. Добре, и така нататък, и така нататък. Сега ние искаме да чуем един мъж, който има невероятен спомен, свързан с теб. Айде, бе! И с едно същество, което се казва Цура. Коя е Цура всъщност? Цура! О, Цура, дъщеря ми! Драго, здравей, дано ме помниш. Деси, Сашо, здравейте. Обичате ли невероятните истории? Аз и Драгомир Драганов се запознахме в един фитнес в Кокаляне. Всъщност, историята, която ще ви разкажа, е дори по-невероятна и от това. Събрани с Драго националната телевизия едно предаване, което се наричаше Частен случай. Аз и Румен Петров правихме репортажи, когато Драго дойде при нас от новините или на ефира, или на канала, не помня.
Възхищаваше ме неговото отношение към живота, неговата усмивка и най-вече отношението му към изкуството. И специално към трудното изкуство на цирка. Това, което ще ви разкажа, е свързано точно с изкуството на цирка и по-специално с желанието на Драго да осинови една хипопотамка, наречена Цура. Това май беше модерно миналия век, даже BTV осинови тигъра Мърдок, ако си спомняте. Та Драго ме покани на рожден ден на хипопотамката Цура, където аз отидох заедно с екип на националната телевизия, оператор и осветител. Историята обаче започва няколко дни след тази случка. Дори не искам да си представяте какво беше на рождения ден и отношението на хипопотамката към подаръците на Драго, плодове и торта. А няколко дни след въпросния рожден ден ме видя колегата оператор, който беше на събитието заедно с мен и разтревожено с половин уста ме попита как спя. На въпроса ми, абе, какво се случва? Той ми сподели, че всъщност, откакто е бил на това събитие, непрекъснато сънува Драго върху летящ хипопотам, обикалящ около къщата му. Това полупризнание, съчетано с въображението ми, ме доведе до смях с продължителност около месец и половина. Драго, ще ти бъда признателен, ако разкажеш на Деси и Сашо за контактите си с хипопотамката Цура от миналия век. Чао и успех! Жоро, поздравявам те и много ти благодаря, че си ме спомняш все още и че си спомняш нашите първи журналистически опити. Да, това беше едно много славно време. Тогава си мислех, че съм звезда. Не днес. И сега, когато кандидат звездите са милиони и едва ли не всеки се бори за място под слънцето на публичното пространство, без въобще да си дава сметка какво точно означава това. Тогава аз се изживявах като голяма звезда. Та ние бяхме трима разследващи журналисти в нашите 5 минути по ефир 2. Бях правил поредния частен случай за проблеми в зоологическата градина. Проблемите в зоологическата градина в София не са от вчера и днес. Имаше много труден период, в който много трудно успяваха да изхранват животните, разчитаха на средства от дарения. И тогава, заедно с директора на зоологическата градина, доктор Иван Иванов, измислихме да дадем повече гласност на идеята, на инициативата да се осиновяват животните в зоопарк. Правеше се специална церемония, издаваше се... Ами аз е така, помня, аз ти, помня, всеки, който поиска... И че осинова тигър. Осиновяваш тигъра, както BTV тогава осинови тигъра Мърдок, и се грижиш с определени средства всеки месец за това тигъра да живее... По-добре. По-добре. Същото стана при мен, защото аз пък винаги съм си мечтал да имам малък цирк с огромен хипопотам вътре в него. А защо трябваше да е Цура? Защото за Мърдок е ясно. Така се казваше. А тя Цура си е била Цура. Аз тя вече си беше кръстена. Тя си е дошла. Между другото, Цветина се казва моята родна сестра. Да. И някой път, някога на шега, аз се обръщал и с Цура към нея, макар че си викаме по съвсем различен начин. Тогава хипопотама Цура и аз се превърнахме в сензация за медиите и виж колко е малък света. Жоро Тошев, автора на тази прекрасна, редактора на тази прекрасна книга, вашия продуцент и мой скъп приятел от Двореца на пионерите, където играехме заедно в пионерския театър, Жоро Тошев написа в 24 часа най-оригиналният начин да влезеш в новините. Да. Да осиновиш хипопотам. Да осиновиш хипопотам. Помниш ли последната си среща с Цура? Да, малко преди да умре. За съжаление, Цура умря. От какво почина? Ами, оказа се, че има някакви вътрешни тумори, които са се развили. Ето, и животните устаряват. И животните устаряват. И животните, и като при хората се случват такива неща. Но за сметка на това ние вдигнахме много шум. Това беше първото такова осиновяване на животно от публична фигура в телевизионен ефир с много медийно, много сериозно медийно отразяване. И слава Богу, в последващите години много хора осиновиха животни в зоопарк. Да. Войчо, ще ми позволиш ли да направим блиц въпроси? Да те видя сега. Че аз винаги ги обичам тия блицовете. Любовта за теб е? Бог. Какво не би простил? Предателство, ама в чисто такъв духовен план не би го простил това предателство. Не всичко е пари. Идеологичен по-скоро. Да, не всичко е пари.
Кого би поканил на вечеря и защо? Вас двамата. Защото никога не мога да ни стигне времето да се наприказваме. Знаеш, искам да поканя от ефира, искам да поканя Войчо ти и Съни на вечеря. Не сме се виждали много отдавна и ето сега ги каня. Ясно съм завиждал между с тях от поне два месеца. Поздрави. Сега веднага ще, като изляза от тук, ще се обади се на Войчо. Да. Добре, за какво съжаляваш? Въпреки, че каза, че не съжаляваш, но все пак. За какво съжалявам, че подарих истинското си приятелство, ама най-истинското си приятелство на възможно най-неправилни хора в годините. Само за това ме я че разпилях енергия, която можех да подаря на други хора. Днес виждам колко пропуснати срещи, колко пропуснато време имам с хора, които слава Богу останаха в годините. И са си заслужавали. За какво плака последно? И кога? За Татяна Лолова. Плаках, защото чувствах, че си отива един не просто велик български, една велика българска актриса. Чувствах, че си отива много близък мой човек. А кога за последно си се чувствал истински щастлив? Кога за последен път се чувствах сега? В неделя бях на рождения ден на дъщеричката на моите много близки приятели Марина и Мути и видях как тя се забавлява заедно с приятелките си на едно пони, което аз доведох. Истинско живо пони от цирк Ориент. Те се снимаха, яздиха понито, галиха го, рошиха гривата му. И това ме... Когато видя чуждото щастие, аз се изпълвам и аз с щастие. Особено щастието в очите на новите. И понеже каза, че си широко пръст, аз искам да задам последния въпрос, който е какво би си купил с последните 20 лева? Билет за цирк. Благодарим ти. Благодаря много. Пожелаваме ти по-скоро да дойде момента, в който ще можеш да отпразнуваш юбилея си, подобаващо, така както ти искаш. Чувствайте се поканени. Войчо, благодарим ти за това участие, да си ни жив и здрав. Още 50 години да гледаш деца. Вика да се обадиш на Войчо Сашко да го чуеш. А вие се чувствайте поканени да останете с нас и след рекламите по BTV.